Здравейте, аз съм Супер 108 и днес ще интервюираме Дарк Вейдър. Сега малко интро. Ние сме в джунгла, доста е интересно, трябваше да сложа сидит. Така. Какво си имаме тук? Здравейте, господин Вейдър. Къде сте? Ехо. Моля да станете на едно място, господин Вейдър. Дарк Вейдър. Осъзнавате ли, че името ви е Чубака? Това е излагация за вас, господин Дарк Вейдър. Какво за Чубака? Името ви е Чубака. Не се казвам Чубака. О, да. Хванах се на бас с Чубака, за да се разменим имената и явно аз загубих. Мислих, че съм Ама вие не знаехте ли, че сте изгубил? Аз загубих и за това сега се прикръстих на Чубака. Надявам се да... Така, да, интересно. Моля сега само се обърнете към мен и да си поговорим по... Да видим, аз съм просто репортер, но да си поговорим. Така. Моля, седнете. О, благодаря ви. Очаквах да сте зъл човек. О, забравих. Защо си на креатив? За Бога! Да не ви да искате да ме убиете? Мъквай. Добре, за сега ще се въздържа от това да ви убия. Така, Вече нямам цял ден. кажете ми, защо избрахте да станете лорд на мрака? О, защо ли? Бях завладян от тъмната сила, от Dark Sidious. Dark Sidious. Убих го вече. Добре, а смятате ли да бъдете добър и какво е един от най-популярните джедаи да ви е брат? Нямам брат. Ами тогава какво е да имате син? Гадно! Ужасно искам да го убия. Защо искате да го убиете? Защото ме нерви адски много постоянно. Татко това, татко онова, татко това, татко онова. Как се работи с този меч? Просто ми идва да го убия с този лазерен меч, който не е лазерен. Защо сме в 21 век? Свикнал съм в 15. 15? Хиляден. Уау! Разкажете ни как е в космоса. Как е климата там? Как е зимата там? Лятото, къде се печете? На солариума ми. Имате солариум? Кой няма? Аз. Значи си тъп. А ти си още по-тъп. И сега ще видиш като убие и ще видиш това. Да видим. Така, стига сме се карали. И да минем по същество. Свирете ли нещо? Чакай, че жената звъни. Ало! Абе, ще се преберала нитки, спокойно е. Абе, няма да закъсня, бе, на интервю съм, бе. Та сме от тъпа. Хучи ма пари. Не знаех, че имате жена, господин Вейдър. Ожених се след като умрях. Как сте се оженили след като сте умрели? Съживих се. По магичен начин. Добре, моля, елате, качете се на най-високото дърво, където съм аз. За да проведем най-сетне. Къде е най-високото дърво? Ясно. Сега бутнеш виж това. Просто елате. Не можеш да бутнеш, господин... Да. Така ли? Сега ще видиш моята мощ. Вие
Вижте, крипър! Вижте, крипър! О, не! Удушавам се! Ай. Ти май не си разбрал моите сили, момко. Да ми показа силите ти. Искам само да се обърнеш, за да видиш онзи крипър. Къде е той? Просто се обърнеш и го видиш. Добре, обърната. Изчакай още една секунда, за да видиш крипъра, човек. Виждаш ли го? Погледни към мен. Аз гледам към теб. Виждаш ли крипъра? Ами ти виждаш ли по-страшния му брат Уидър? Той не ми е брат. Няма значение. Той е брат на скелета. Ах! Падам! И тъй като най-сетне Дарк Вейдър умя, най-сетне писна ми от него. Може да приключим видеото. Чакай, аз си мога да умра. Също и аз. Не! За съжаление, в следващия епизод ще видите как се бия срещу Дарк Вейдър. И побеждавам! Довиждане от мен и до скоро! Аре бе.